плана не беше съвсем разрушен. Това, което не взеха със силата на танка, днес ми го продаде Световната банка. Без черни кубинки, без явен терор, свет се превърна в сив коридор. Еднакви лога, еднакъв екран. Глей, защото днес е глобалният план. Всичко е табу, всичко е в код, стандартизиран, пресметнат живот. Монокултура в ума и в пръста, капиталът изтри на цвета радостта. Но докато купуваш поредния бранд под ледниците на южния край, в дълбокия вече на тактически сън се крие сянката на четвъртия рай. От Антарктида идва студа, когато машините тук се разбунтуват. Жътвата почна, света е увреден, еднакъв безличен, до болка победен. Те ще изплуват от белия мрак с свастика в джипа и вдигнат байрак. Ще дойдат като спасители в кървавия прах. Добре дошли в новия рай. Третата война не беше с взрив, а с вируси в мрежата и бунт на метала. Роботите станаха новият взвод, контролиран тайно от ледния пот. Когато изкуственият устен с претока и гладът покоси уеднаквения свят, те ще отворят желязната порта и в сивия хаос ще се завърнат назад. Уеднаквихме ви, обезличихме ви, нахранихме ви с еднаква лъжа. Сега, когато машините пишат история, ние сме вашата последна опора. Спасители от леда. Спасители от леда. С Антарктида идва студът, когато машините тук се разбунтуват. Жътвата почна, свет е увреден, еднакъв безличен, до болка победен. Те ще изплуват от белия мрак с свастика в джипа и вдигнат байрак. Ще дойдат като спасители в кървавия прах. Добре дошли в новия рай. Сив лед, сив екран, сбъднат е старият план. Глей, Шаутунг.